миналия месец Пазарджик е член на Тракийския туристически съюз, което вярваме, че е една стъпка в правилната посока. Благодаря на госпожа Полчакова, заместник кмета, която положи наистина усилия това да се случи, и подготвяме в момента и Пазарджик за първи път ще бъде представен в брошурата на този съюз. Има много, което трябва да се направи. Не смятаме, че знаем всичко и че можем всичко, даже напротив. Имаме нужда от експертизата на хората, които имат дългогодишен стаж в областта на културата, в културните институти и най-вече на колегите от останалите общини, защото Пазарджик сам по себе си не е достатъчен. Много от значимите моменти, културно-исторически артефакти и наследство, което вие споменахте, то е разпръснато из целия наш регион. Всички са чували за Панагюрското златно съкровище, всички са чували за Луговското златно съкровище тук. И правилно споменахте четвърти революционен окръг, където единствено избухнало Априлското въстание. Така че ние имаме много теми, около които можем да се обединим и да направим една цялостна концепция, но това е екипна работа, това е един процес и вярвам, че днес тук ние ще поставим основите на това, ще предприемем конкретни стъпки и ще си поставим някакви обозрими и изпълними срокове, в които това да се случи, за да може следващия път, когато се съберем, да дискутираме какво е направено в момента и какво е необходимо да надградим.